Работи камерата. Да. Идеално, че аз сега по повода не може да го записвам. Така. Чува ли съдове? Или така ще чува плодове? Даже се вижда. Окей. Добър интернет. Еми, значи доброто на всички. Много се радвам, че реши да стана. Ви също. Значи казвам се Радослав Станков. В интернет мога да бъда намерен на тези адреси. Се надявам само на тях. И работя за една компания, която се казва Product Hunt. И миналата година и обзето това е сайта на нашата компания, то е нещо много просто. Като последния човек не е нещо особено. В смисъл, само аз кога. Имаме спойки. Да. Ще ми покажеш таймер. И сайта не е нещо особено, сайта не е нещо доста просто. И заради това ние решихме, че може да се измъкнем да правим доста по-прости неща, да не слагаме някакъв тежък JavaScript фреймворк, а да измислим да минем с една много проста декорация. Напоследно си едно мини фреймворч от 50 на ред, което това е нещо много просто. Слагаме в... Слагаме просто едни дата компоненти, на които казваме, примерно това е графа, това са му данните, ние тук имаме някакви подтагове, и в частите си го дефинираме, това е един граф, той има такива елементи, когато се инстансира, се свива някаква екстерна участка в библиотека. И това работи много приятно. Трябва ви граф, слагат се данните, всичко е наред, всичко е 6. Трябва ви нещо като infinite scrolling, и ми хубаво е този такъв компонент. Тук влизат някакви елементи. Тук е load more, което се показва, когато стигнете края на страницата. То автоматично се засича, коя е страницата и други такива неща. Когато стигне bottom, зарежда more. Ето някъде тук. Като цяло нещо много просто. Но, както са всички прости неща, тръгваме с някаква доста добра идея и в момента нещата почват да стават сложно. При нас това стана сложно, когато трябваше да се напишем сържен, който е доста раздвижен. Както виждате, може да търси, после може да сменя категорията, където се търси, това нещо отново се апдейтва, после едно тук, където пак се търси. И като цяло е доста странен компонент. Как е изграден този компонент? Доста чисто го написахме, надявам се. Направихме го като го разцепихме на няколко подкомпонента. Сложихме search полето като един компонент, навигацията като един компонент, това като list results като друг компонент, нещо, което съм виждал рядко да го правя, даже сложихме адрес бара като компонент и напълно по адрес бара, за да може да имате history, така като си пишете някакви неща, да може просто да го правите напознат със същите резултати. И това нещо започна да изглежда по този начин, ако разпишем код. Данните идват от Search Field, Location и Search Bar. Влизам в един Search модел. Search модела ги хвърля в едни Search индекси, по продукти, колекции, категории, юзери и тия червените неща, това са библиотеката мен. И в този момент усетихме, че нещата почват леко да излизат out of control. Нали, това, което имаме, работи много добре, обаче в момента, в който искаме някаква малко по-сложна такава функционалност, обзето нямаме никакви конвенции, излизаме обзето извън комфорт зоната и обзето тръгнахме да търсим решение. Тръгнахме да търсим какво може да ни помогне. Като на цяло, не искаме да си правим, аз лично не искам да си правя да спиша още един web framework, правил съм го няколко пъти, много е забавно, в момента, в който вече не е забавно. Като повечето неща, също така ни трябва някаква модулна система. Проблем на нашето е, че всичко са, тъй като е много просто, влиза в един глобален namespace, както и в стандартния JavaScript, всичко работи добре, до момента, в който почва да става пренаседено. Също така на нас, често казвам, трябваше бедър вюлер. Тъй като ние нямаме много логика на клиента, повечето логика ни е на сървъра, ние имаме нужда от по-мощен вюлер. Също така, имаме тим от няколко човека и много държим да имаме правила и някаква структура. Искаме да не спорим всеки път как трябва да се импрува това, в коя папка трябва да се слага, скобата на долния, горния ред, всякакви такива простоти. Просто няма смисъл въобще да ги обсъждаме, защото няма значение. Също така ни трябва нещо, което е стабилно. Ние искаме на всеки 6 месеца, както сме до момента, да пренаписваме целият фронтенд,
Само защото фреймворкът под нас е решил тотално да смени апито. Също така искаме малко да прочистим HTML кашата, която имахме, която беше почнала да се акумулира постепенно. И в момента на пазари като цяло има три решения. Едното е Ember, другото е Angular и третото е React. Общо взето има и други, както винаги може, може 20. Но това са тези трите, които имат най-много community и най-много support. Ember решихме първи да го махнем, просто защото на никой от нас не хареса синтаксиса и никой от нас не беше работил с него. Нали, това за някои хора може да не е много бърза причина, но когато имате екип, учите на нещо ново, е доста трудно. И това ни остави на Angular и React. Където имахме хора с опит в Angular, примерно аз и колкото имах опит с React. И седнахме и погледнахме плюсовите минусите. След това видяхме, че има React 2. Решихме, че няма да ползваме React. Защото няма да ползваме Angular. Защото Angular 2.0, което трябва да излезе към края на тази година, чупи целия backward compatibility с предишния Angular. Плюс това Angular е много добър, когато имате много сложна сервер, client-side логика. Но той не се справя толкова добре с view задачи, той се справя много добре, ако имате, ако цялата ви логика е изместена в клиента. Което при нас не е случая и е нарочно не е случая, защото имаме много клиенти. Първо имаме iOS app, някой не ще имаме Android app, някой не ще имаме някакъв суитски app, да се надяваме. Затова решихме да изберем Angular. Така, защо го избрахме? Значи първо, забавното нещо на Angular е, че това е доста близко до това, което ние все още имаме. Нали? Офрия, така. Какво да кажа, дълга вечер. Две дълги вечер. Точно са три. Но, да. А тази грешка, значи сега, като кажа Angular, няма и Angular е обитрият. Кажа реактор, обитрият. Така. И, значи React, да, React беше доста близко това, което вече имаме. Ние бяхме свикнали да си разделяме нещата по компоненти, които са доста general компоненти, които имат scope и това беше доста близък до майндсета на целия екип. Целият екип много хареса. Също така React има нещо, което аз не вярвам, че ще видя скоро, но има много чита в server side rendering. Това е, какво е server side rendering? Това е, че може да използвате с JavaScript, може да си рендерирате вашата динамична страница и да я дадете на браузър и Google да индексира. И може да нямате проблем с SEO. И това го постига по един начин, по начинът, който е структуриран. Той не разчита на някаква сложна логика, той просто рендира HTML на края на деня. Също така React много добре играе с ECMAScript 6 фичерите и даже с голяма част от ECMAScript 6 фичерите, ако не ги ползвате с React, ще изпитвате доста болка. Също така има нещо, което се нарича Virtual DOM, което като концепция доста ми харесва и всъщност, ако след 10 години никой не ползва React, мисля, че това, което е върчал дома, ще остане след 10 години. Използва това, ще преценя, че GSHX, първи път, като видиш страшно, но с времето започвате да осъзнаете плюсовете му. Също така, другите две неща, които са много приятни за React, са Data Direction и Flux. Идеята е, че вашите данни летят отдолу нагоре във вашето приложение. Няма, примерно, някакъв рандом компонент от и тук да ми промени целия лейаут. Самия начин, по който структурен React кара вашите данни да текат надолу. По този начин вие можете много лесно да разберете всъщност защо този компонент изглежда по този начин, защо маркъпът ми е такъв и какви са ми данните в момента. Но, нали, това са повече теоретически неща. Аз, в принцип, обичам много теорията. Твърде много бъркам някакви думи като React и Angular. Заради това. И за това нека видим един пост пример. И това е нали, на нашия хомпейдж. Ще изрежем всичките неща. И нека направим тази страничка. Нали, малко ще изрежем. Мисъл, няма смисъл да ги има всичките иконки, тъй като нямаме цял ден. Пък аз като бъде да спеси малко. И общо взето ще направим тази проста страничка. Това не е нещо сложно, но нека видим как работи с React. Нали, в момента какво имаме? Имаме един много прост див, който огражда целият списък. Имаме артикъл, който представлява всеки ред. Имаме по един бутон, който е за гласуване.
който показва колко волта има дадения пост, имаме име, хедлайн, имаме друг бутон за, за коментари, имаме още айтеми и още, и още, и още. Нали, общо се изглежда по този начин. И това нещо, като на React изглежда така много просто, супер ярко от момента, в който хората не видят и тази хубава част. И в този момент, когато си мисля, че някой ги дори, само че някой се бъзива, как му макар да пише това толкова дълбоко нещо, и истината е, че не трябва. Истината е, че го пишете по този начин. И хората все още си мислят, че ги дори. Хората все още си мислят, че това не е работи, както прави, че това не е реално. Нали, как може да макар, ако да имаме HTML, JavaScript, но това не може да се компилира, но това не е string, не е template, защо става така? Значи, това, което всъщност прави React е, че има едно нещо, React прави един extension в JavaScript като език, който се нарича GSX. Що X? Защото къде се думате X, за най-глупата. И това, което те правят е, че хващат и тази HTML структура и обръщат до тези дългите React, DOM, call методи и всякакви такива неща. И като цяло това, което вие ползвате, когато случай, това, което ние ползваме, ползвате Transpire. Transpire е този, който ние ползваме, се казва Webpack. Това, което той прави, е, че хваща всички JavaScript файлове и ги минава през различни, през различни Transpire, докато стигна до финалния резултат. Примерно един Transpire, който ползваме, е ECMAScript 6. Т.е. повърта нашия ECMAScript 6 до нормален JavaScript, който може да работи във всеки браузър. Друг такъв е примерно Require.js модулник, т.е. където имаме различни импортове на модули, това пак минава през NP, там просто слагаме GSX и няма абсолютно никакъв проблем да повъртнем нашите HTML тагове в JavaScript до някакъв по-разбираем код за машината, не за нас. И нека всъщност сега да се върнем, след като вече много дълго сме разбрали какво представлява React компонента. И нека погледнем вече нещата вече с по-чисто очи. Какво всъщност е наистина един React компонент? React компонента е, е този обект тук, който трябва да има функцията или рендър. Това е обзето един React компонент. Всеки React компонент може да бъде сведен до нещо, което се нарича pure функция. И тази pure функция всъщност е рендър. Тази, това е функцията, която всъщност връща HTML, който ще бъде вашия компонент. Тази функция ви връща чист HTML. Тази функция има два импута, които ще говоря по-късно. Единият от тях се казва blobs. Това са атрибутите на вашия компонент. Тези атрибути нали, се подават на компонента в HTML и React ги достъпват като props. И след това се очаква вашия React компонент да върне JavaScript. Какво е особеното на рендър? Рендър може да го видите колко пъти си искате и всеки път трябва да връща същия резултат при едни и същи props, едни и същия атрибут и винаги трябва да върне един и същия HTML, което че малко, да, нормално, но всъщност прави вашия код доста предсказуем, защото ако не промените атрибутите, значи вашия код не трябва да се промени, значи този рендър няма нужда да бъде викан всеки път, а ще бъде извикан само един път. Какво има предвид? Примерно, тук имаме пост, а които аз ги подавам един път, те влизат, обикалям ги с масив, обикалям ги с map, което общо взето обикаля всеки един от тия постове, правим на елемент и го записвам в този масив и след това редваме масив от елементи. Тези елементи е общо взето пак, пак същия HTML, който ги имаме в момента, само че нали, този път е конфигуриран през props. Ако примерно трябва да добавим нов article, просто рендваме абсолютно целият елемент. И React е достатъчно умен да знае коя част от дома трябва да бъде заменена и коя част от дома не трябва да бъде заменена. Това стана ли ясно? Да, въпросът е въпрос, че нали си пропуснал кавичките в ретърна. Имаш дълъг стрим без кавички. Да, значи това е GSX. Това е GSX. GSX, да, може би това трябваше по-друго хайлайн. Идеята на GSX е, че това е тази част, където има HTML тагове. Тук няма кавички, защото абсолютно всичко, което GSX прави, е, че конвъртва тези HTML тагове, ги конвъртва в A2. А има ли някакво ID, което да
се справя с това, защото... По принцип има клони за Атом, но предполагам има клони за почти всички вече. Да. Защото то реално е доста... Нали, ако използваш транспайл, много лесно можеш да добавиш JSX Extension и вече всички едитите да ползват. Да, защото нормално е си ще откачи, като видя такова нещо. Ами да, но то много свиква. В смисъл аз, нали, аз ползвам Vim, при мен е... Едва типа няма проблем. Знам, че с колегите, които са с Sublime няма проблем. Знам, че колегите, които са с Atom няма проблем. И щом за тях няма проблем, и те останалите вече са в тежка. Значи, удобството, защо правят така, защото това не е стрим, е защото това е код. Това се... И когато има едни такива кубички, това е изпълним чара стрим. И по този начин, значи това изглежда глупо, защото дяволите ще си маркваме HTML, ще го маркам към JavaScript. Ами, значи повечето фреймворци, които как работят. Имаме един JavaScript тук, имаме един HTML тук и ние ги свързваме. Когато работя върху тези два файла, аз трябва да ги отворя и двата файла, трябва да ги гледам. Ако някой дизайнера не реши да промени HTML-а, той не знае за JavaScript. Ако JavaScript има бък и се промени нещо, то пък трябва да види HTML-а такъв. React комбинира тези неща на едно място, защото това е логическо, защото не в началото изглежда много странно, но после започвате да се вижда логика. Всичко ми е на едно място, мога да видя целият този компонент, знам целият behavior, който минава. Много добре знам какъв е JavaScript, който се екзекютва в момента, в който ми кликне този бутон. Нали, това малко ще покажа как се става. И, нали, както казахме, трябва да генерираме артикелите. Обикаляме всичките артикали, генерираме си масив от артикали, както казах и това тук е код, чист код, т.е. той просто взима масива и си го инлайнва. И това е приятно, в смисъл това работи доста добре, обаче не скейл, в смисъл много, като четем кода, първо примерно виждаме някакви списъци, после виждаме някакъв лист, става странно, в смисъл да разбираме много какво се случва, особено сутрин. Затова в React има една, ние сме си измислили една конвенция, защото повечето React проекти, които са виждал, ползват подобна конвенция. И правим си рендър метод. Какво прави рендър метод? Това е просто един JavaScript метод, който капсулира в мини компонент в един голям компонент. Така, както почваме да четем код отгоре надолу, виждаме, аха, нашия компонент има функция рендър, която се рендва, тя съдържа един мотив с пост листовете, и в пост листовете викаме тази функция render items. Какво има в render items? В момента не ме интересува, защото нали аз знам, че това примерно по името render items. Когато видя render items, това, което тя прави, е кода ни отгоре. Тя просто връща един масив от всичките артикали, които трябва да бъдат рендирани. По този начин, разцепвайки се на по-малки render функции кода, се получава една много по-така голяма четимост. Може да се използвам кода до окей, като ме интересува маркъпа, като ме интересува behavior-а. И конвенцията като цяло е много полезна в този случай. На това, което ние правим, е, че когато имаш функцията render, нали, тя е mother of all, тя от нея, само от нея, по някакъв начин се викат по-малките render item, render empty, render of all progress, render something функция. В този начин, когато се отвори един компонент, и вие погледнете кода му, веднага ще разберете кой код се отнася за някакъв behavior, в смисъл на някакви действия, кой код се отнася за рендване на HTML. И много лесно може да проследите защо този div е рендиран тук, а защо не е рендиран там. Така, се върнем пак на този компонент. Това, което обаче е проблем, е какво се случва, ако примерно е тук пропса, който ние сме подали, но не го подадем. Примерно нашия компонент, някой го пише, за първ път ползва, не знае как се ползва, не знае, че трябва да подаде масив от нещо. И някак има една много хубава, това е много хубава механизма за борба с това. Единият се казва prop types, а другия се казва default props. Така, не знам защо е плод съкрещения, но се произнасят. Идеята на default props е много проста. Когато вашия компонент създаде, по дефолт има тези property. След това те могат да бъдат override от долу. Prop types е документация за вашия компонент, какви атрибути очаква. React ще ви се оплача много жестоко, ако примерно за props подам string, защото той очаква, че props ще бъде масив и че е задължително този масив да съществува.
този начин всеки един компонент става изолиран сам самичък и по този начин всеки един компонент казва на останалия свят какви са неговите изисквания. Така че когато има някой девелопер иска да ползва този един компонент, просто го отваря, вижда го и знае абсолютно какви са нещата, които му трябват. Също така това е много хубав начин за интеграция с идеите и всякакви такива код-то ближе. Примерно за... имаш един плъгин за Atom, който правеше, че когато пишеш React компонент, чете какво е в Props Types, какви типове очаквате да има и видял по Complete, защото той знае този компонент, какви неща може да приеме и какво може да няма. Нали, това е, но, от една страна е хубаво за документация, от една страна е хубаво за гард. Props Validation е доста богат Validation, може да специфирате абсолютно всички JavaScript типове, може да си дефинирате къстъм обект, shape. Цяло е доста приятно и доста лесно. Ние се сетихме доста късно, може би бяхме един месец в писане на React компонент, когато усетихме, че това съществува. И по-взето да не е половин ден просто да минем всичките си компоненти, да ги покрием с тези неща, с това да си пуснем тестовете, да видим къде всъщност се чупят компоненти, защото преди сме забравили да паснем някой атрибут, който е бил важен. И цяло е доста важно да ги има тези Prop Validation. Сега, да се върнем нещо пак на този код. Нали, какво правиш той? Рендиран е този хубав лист. Обикаляме ли всеки Render Item, с Render Item рендира цялата тази част. Всеки от тези метода Render Items рендира всеки тези ръдове, но всеки тези ръдове, като гледнем, той няма нужда да знае за другите ръдове. Той не трябва да няма нужда да знае, че е в списък. Затова това, което React прави, е, че React кара да си разделя такова, колкото се може по-малки компоненти. Примерно, пост-лист, който ние имаме, той е доста голям и той е компонент на всички айтеми. Обаче, няма нужда да даде на всички айтеми, той просто няма нужда да знае каква е HTML структурата на всеки от постовете. Защото тази структура може да бъде променена и най-вероятно, ако ваше сайт списък някакви работи, най-вероятно тия елемента, който е списъка, най-вероятно се преизползва на още 20 места. Това, което някак прави, е, че позволява да си правите ваши къстъм HTML тази. Нали, това са React компонентите си хруст, на които ни позволява нашия пост лист да каже ОК, рендираме items, обиколим всичките постове, рендираме моя компонент пост items, като му подадеш абсолютно всичките аргументи на поста и това тук ти се използва, когато имате списък от елементи, да се знае точно кой елемент какво прави. И нашия пост item също е доста простичен, обзето копираме си кода от критичната функция и го слагаме тук. И в момента имаме един изолиран компонент. В момента имаме два компонента, които са независими горе-долу един от друг. HTML е независим, ако някой трябва да промени другия, знаем точно къде да направим промяната. И разбира се, за нашия компонент може да сме доста специфични. Нали, може да кажем, че PostItemer разчита е тези 3-4 атрибута. Тези 4 атрибута с PostItemer трябва да ги получи. Ако забележите кода е тук, пост-листът въобще не знае какви атрибути трябва да получи пост-айтъм. Защото по този начин ние можем да добавим нови атрибути към пост-айтъма, без пост-листът въобще да се интересува от тези неща. И по този начин тези неща са така пъти. Сега, редно е нещо имало хубаво, но не е нещо специално. В смисъл, ако трябваше единствената ми цел беше да редно е целият това HTML, това целият гаджет да е абсолютно излишен. Нали, там, където вече идва силата на React, всъщност е, че нали, ние за какво пишем целият този JavaScript, за да имаме някаква динамичност, в смисъл да имаме някакъв behavior. Нека видим един от тези behavior. Примерно е този болтотон. Нали, що ме станете за болти, най-вероятно част от узелите са болтване на този бутон. Как ще направим с React тази проверка? Тук вкарваме state. Нали, тук вече няма смисъл да, за всеки отделен юзър да казваме
абе, то толкова поне, да, аз съм доволко, аз съм доволко, да го пращаме като пропърти. Тук е друго нещо, което се нарича state. Всеки един React компонент, освен че има атрибути, той има и собствен вътрешен state. И когато всеки път и атрибутите му, те са immutable. Атрибутите на един компонент не могат да бъдат сменени. Докато state-а, както ще говори като state, state-а са променени. И когато state-а на даден елемент се промени, целият компонент бива пререндъл в HTML. Което човешко не е чак така. И нека видим как работи state. Казваме, че имаме initial state, който се казва has voted, т.е. дали current user е гласувал за този item. Имаме си някакъв външен JavaScript обект, реакт въобще не се интересува какъв е ползва обект, а имаме свободата да тъпорим. Общо взето, това е си, ние имаме някакъв стария, някакъв JavaScript обект на си, който има функцията has voted, която получава post ID и външното или ползва в зависимост от това дали нашия юзър е гласувал. В функцията render казваме какъв ще е клас нейма на Vault бутона. Еми клас нейма на Vault бутона ще бъде Vault бутон и Active клас, който ще се добави само ако, ако аз съм гласувал за този елемент. Е, тази функция class name, това е един helper метод, който общо взето ви връща един class name по зададени правила. Много е удобен, когато имаме... Много е удобен, когато имате някакви по-сложни CSS правила, които зависят от някакви boolean conditions в този. И така в момента имаме ситуацията дали този бутон сме гласували или не, зависимо от това какво се вижда. Каква е разликата между props и state? Props са неща, които един елемент, как те са immutable, те не могат да бъдат променени. Един компонент не може да променя своите property. Неговите property могат да бъдат променени само от неговия родител. Property-тата са данните, които са основните данни, които са в компонента. State-а е нещо, което може да бъде променено само от компонента. Това не може да бъде променено от някакъв негов родител или от някакво негово дете. State е нещо, което е локално само за този компонент. Той е такъв private state. И той се използва за да можем да имаме някакъв динамичен behavior в нашите компоненти. И когато се промени state на нашия елемент, целият елемент бива перен. Тоест, ако аз някъде имам код, който е... който казва set state, и след на някакви нови стейтове, рендър ще бъде извикан отново. И тук вече, почва да се вижда леко кръстата на React. Сега, нека направим след. За да го обясня по-хубаво. Имаме Vault бутон, който е този. Трябва да се кликне Vault бутона, то бутон, аз вече съм гласувал за него, да се повиши цифричката и така нататък. Как се случва това? В initial state-а, казваме, че имаме has voted, който по дефолт знаят дали сме гласували или не сме. Vault counter се копира от property-тата. Това е една доста честа практика. Давате нещо от property-тата и това нещо влиза в Vault counter. След това функцията render се сарендира, класа Vault се стои, след това на onClick подаваме това нещо, handle Vault click. Какво прави HandleVoltClick? HandleVoltClick вика тази функция HandleClick. Това вече е дефолтния behavior. По този начин ние можем да видим абсолютно всички целият JavaScript, който се изпитва на тази страница. Когато кажем Voltet, викаме Volt, Toggle Volt и то ни връща дали текущи юзър е гласувал или не е гласувал за този бутон. И след това ние апдейтваме state. Когато апдейтваме state на елемента, забележете, аз не пипам нищо по дома, рендър функцията се вика автоматично след setState и рендва целият елемент. По този начин нашия елемент показва текущия up-to-date state. И това е без да пипаме абсолютно нищо по дом. Ние само даваме правила за рендър. Да? Два въпроса. Event праща ли се самото събитие с информация, примерно като x, y с координата на мишката? Да, значи като аргумент се подава на... Няма нещо дифантерно, там има различни стандарти. Не, стандарти, в смисъл стандартни ивенти от
Втория вариант, ако искам да сложа условие, ако потребителя не е гласувал, тогава да слуша за този евент, ако е гласувал въобще да не регистрира този евент, как ще се направи? Просто един тук. Ага. Няма да подаваш едно лоукри. Тук, примерно, ще имаш един гиф, който ще казва, ако съм гласувал, подай едно лоукри, ако не, не съм. Това, което е хубавото е, че веднага си знаеш, ако знаеш какъв ти е стейта, знаеш веднага какъв ти е дома, нямаш лиштивен стейт. Тоест ИФА трябва да го сложат в рендър. Да. Защото всеки път, като се рендва този бутон, той ти показва стейта си. Текущия стейт. Няма, значи React не позволява да се показва интермитиен стейт. В смисъл, винаги това, което се рендва на екрана и това, което е в React. Така, конвенциите, които ние ползваме за хендълта, като малко не ги вича, са, че пак като при рендър, всяка функция, която обработва някакъв ивент, я кръщаваме с думичката хендъл. Казваме, нали, хендъл постчинч, хендъл болтово, хендъл клик. И обзето, когато се четете кода, много добре може да видите, че това е функция, която обработва ивент. Така, сега, малко тук ще мина по телеграфното. Каква е идеята? Сега, тъй като имаме един болт бутон, който на 20 места. И най-вероятно болт на мъжечко нещо. И ние искаме да кликнем един бутон е тук. Да спомене, той е тук. Някаква... И как се постига това? Това се постига с обзървър. Как става това? Викаме компонент, тези две функции, компонент deep mount и компонент unmount, се викат когато нашия компонент бъде закачен в дома и нашия компонент като се махне от дома. Това, което ние правим е, че регистрираме event handling в Vault проекта, които когато някаква операция с волтване се случи, вика функцията handle volts update, която е и тази функция handle volts update. В този начин, ако някой друг бутон не е нашия, промени нашия елемент, нашия елемент ще бъде модифициран за тази промяна и ще бъде променен. В този начин ние се държим in sync всичките бутони. Те имат един и същи вътрешен стейт, те имат един и същи viewport и те работят по един и същи начин. Това е доста подобен начин, по който работят старите backbone компоненти. Така, абсолютно по същия начин работят и comment бутоните. Ако, примерно, искаме да имаме някакъв динамичен каунтър, който изменя броя на коментарите, просто казваме, копираме си броя на коментарите от бокса, казваме коментари, обзървай някакви промени по коментарите, като ги хендълваш с апдейта и по този начин ги рендваме. Това би на малко по-телеграфно, ако почнете да занимавате сега, че видите този път е доста често. Това, за което искам да отделя последните минути, е виртуалният дом. Нали, тъй като казах, всеки път, когато се смени стейт на един елемент, функцията рендър се вика отново и отново и отново и отново. И много да се мисля, че това не е много време, това нещо не е опавно, това нещо е много гадно. Сега, това не е точно така. Това нещо всъщност е доста ефективно. Защо? Заради тъй наречения виртуален дом. Виртуалният дом е една дъговидна структура, която реално се държи вътре в себе си, и която е държи инсинк с HTML DOM. Примерно, виртуалният дом изглежда така. Имаме React елемент, React елемент, който има под-React елемент, който има под-React елемент. Които имат връзка до DOM елемент, DOM елемент, DOM елемент, DOM елемент. В нашия случай, ако някой React компонент си смени стейта, т.е. и този, това, което се прави, е, че React прави съмнение. Окей, текущото ми дърво, моята памет е такова. Новото е такова. Какви са разликите? И вижда, че разликата е само този елемент. Окей. Щом разликата е само този елемент, значи аз попълня само този елемент в дома. Така, което значи, че ако извикваме функцията render и сменим само стейта на нашия бутон, само нашия бутон ще бъде променен в дома. Всички останали операции ще се извършат и memory, които и те са страшно бързи. Примерно, нашия виртуален дом в момента е такъв. Имаме div, article, article, бутон, div, div, бутон, http. Това всъщност са нашите React компоненти. Postlist, post-item, post-item и post-item има бутон, div, бутон, html, p. Ако бутонът се смени стейта,
Той казва на пост-айтъма, трябва да се смени стейта. Пост-айтъма казва, окей, аз трябва да се сменя стейта и парентва нашия вълбутон. По този начин и тази част от дървото въобще не бива пипана. И, и дома въобще не разбира, че нещо се случва. Но това не се случва, ние нямаме достъп до него, това е нещо, което го прави React. Това прави React страшно бързо, защото може страшно бързо да таргетира промените в дома, къде се случват и как се правят. И също така, Virtual DOM е нещо, което позволява на React да работи на други платформи, примерно за iOS, има React Native, който използва същото виртуално дърво, само че вместо да има HTML и DOM елементи, има iOS UI View елементи. И сега нашия компонент, нека се върнем за него, за един финал на ден. Като го погледнем, всъщност, той всъщност вече на мен лично не ми изглежда като един компонент, а повече изглежда като три компонента. Тези три компонента всъщност са Volt button, Comment button и Text. Защо ги разделя по този начин? Защото артикъла всъщност той няма никакъв стейт. Единственият стейт, който го има, е стейта, който го има Volt button и Comment button. Изолирайки си компонентите, по този начин ние имаме възможност да изолираме къде в дома ни мод. Коя част от нашите дом неща са динамични, коя част от нашите дом неща не са динамични. И ако отворим Comment button, той изглежда по този начин. Общо взето е доста изчистен код, веднага се вижда какво прави. Той има нужда от ID, има нужда от двойка коментари. Той, когато са малко, слуша за коментари и се парентва всеки път, когато се промени двойката на коментари. И този компонент може да го използваме на различни места. Той може да се използва не само за поста тук, той може да се използва и в примерно на страница на поста. Волбутон е същия. Единствената разлика е, че имаме един on-click event, който е тук. И за финал, това, което правим е, че в момента ние сме се отделили тия компоненти, те са си разделени. Част от тях са reusable, обаче ние в момента не знаем каква част. Затова това, което ние правим на работа е, че правим си папка с име на root компонент, както е PostList. В нея слагаме един index.js, който е parent елемент, който е list елемент. И това е елемента, който нашия app знае за него. Е, тези три компонента долу, те са като private компоненти. Тези private компоненти ние не ги използваме никъде. Освен когато ни трябва да му си взимаме и си местим някакъв. Но по този начин ние имаме просто една папка с един списък от баяко компоненти вече и знаем, че единствените компоненти, които се ползват глобално, са тези примерно 5 компонента, които имаме. И по тази конвенция ние си ограничаваме всъщност скопа на знания. И как тия компоненти се разделят, това е с ECMAScript 6 синтаксиса. Казваме, примерно, в index.js казваме експортни ми някакъв компонент, който е листа, импортни ми айтъма и айтъма изглежда по този начин, импорт някакви задани импорти. Тук е импортваме бутоните и обзето си копираме кода от предишните неща. И в нашия компонент index.js, като това е списъка с глобалните компоненти, това, което просто правим е, че вземем просто кода. Никой тук не знае как PostList как е направен, никой тук не знае каква е структурата на PostList, никой тук не знае какво се случва вътре в него. По този начин не може да правим промени и по този начин знаем, ако променя компонент А, този компонент А къде са ползва, което е много полезно, когато правите някакви по-интересни фактори. Благодаря. Даже и времето не ме стига. Да, някакви въпроси.